ти една много бърза и лесна техника какво да ядеш и какво да пиеш, или да не ядеш и да не пиеш. Яж и пий това, което не се рекламира. Не дей да ядеш и да пиеш това, което се рекламира. Прави се реклама на бургери, на картофки, на криспи донатс, криспи не знам си какви там неслета, меслета, шоколади, буено, киндер, мундер, не знам си какво. Щом има реклами и разни там зайчета и разни кенгурута и какви ли не работи, колко е яко и така нататък. Щом ти се рекламира и ти се натрапва, най-вероятно не е добре. Не съм видял скоро, не знам въобще дали съществува някаква реклама на еспресо. Има сумати реклами на новото кафе, капучино, фрапучино с хезълнът, лате, карамел, ванила от космоса, на майка му газа. Ма никъде не видях една реклама да кажат еспресо. А само то е истинското кафе. Еспресо, чисто еспресо. Ма не се рекламира, нали? Никъде не видях реклама, ао, какво хубаво свинско, мазно, какво вкусно масло. Яж и пий това, което не се рекламира истинското. Това, което ти се натрапва, колко е хубаво на рекламите и така нататък, повярвай ми. То е хубаво, защото не е истинско и ако питаш мене, не го яж и не го пий. Особено пак разни такива сиропи в чашка. Захаросани води с оцветители, с колине и така нататък. Като ти е кеф, намери си 2 лещика, служи си ги в кафето и готово. Thank me later.